Здравейте! В това видео ще ви покажем тактическа блуза Лори. Специално произведена за носене под тактическа жилетка, като основният плод, който е произведена, който пада върху тялото, е полиестерен, направен специално за да отвежда влагата отвътре навън и по този начин да не запарва тялото. Особено когато сме с тактическа жилетка и тя е така натоварена с доста екипировка. Знаем, че при интензивно движение се получава едно запаряване и обилно изпотяване. При тази блуза това е намалено и дори когато се изпотите, първо, че материята диша и второ, че изсъхва наистина бързо, което също така се намалява и риска от изстиване, особено при малко по-лоши метеорологични условия. Има цип до гърдите за по-лесно сваляне. Специфичното при тази блуза са ръкавите и яката, виждате, са по-различни от основата. Произведени са от специален рипстоп плат. Когато дрехата се скъса, много по-трудно продължава да се разтваря цепката, отколкото при нормалният плат. Тук има оставено велкро за нашивки, както и джобове. Те се отварят с цип, по-малки са като обем, удобни са за мобилни устройства. Както може да сложи вътре и най-необходимите основни медицински пособия, като превъздушни материали, лепенки, дезинфектант и марли. Също така може и основните пособия за оцеляване да се хвърлят вътре. Виждате, тук на лактите има добавени протектори с мека част, меки подпънки и отгоре пластмасови протектори, за да могат максимално да предпазят ръката. Тук платът също е подсилен, допълнително парче плат. Виждате, тук на цепите има велкро лепенки за нагласяне на размера. Ето сега да покажем и вътрешната част. В специално отделение е пъхнат мекият протектор, като твърдият е защит отгоре върху плата. Има ластици, за да се фиксират протекторите както е удобно и да не се местят при движение. Яката е висока, за да може да предпазва и врата, а също така е полезно и за маскировката, понеже знаете, че белият цвят се отличава и се вижда отдалече. Перфектно се комбинира с тактическият панталон Лори, който може да намерите също в нашия магазин.